Пийте чай от дафинови листа всеки ден и ще бъдете изненадани от резултатите. Дафиновите листа са популярна подправка в кухнята, но като чай имат много специален ефект, за който много хора не знаят. Една чаша чай от дафинови листа на ден може да бъде много полезна за организма. Ето един интересен преглед на това, което се случва, когато пиете тази ароматна напитка всеки ден. Първо, намалява възпаленията в тялото. Дафиновите листа съдържат етерични масла и антиоксиданти, които имат противовъзпалително действие. Хората, които пият чай от дафинови листа редовно, могат да забавят възпалителните процеси в тялото. Това може да доведе до забележимо облегчение, особено при хронични състояния като артрит или ревматични заболявания. Второ, стимулира храносмилането. Чаят от дафинови листа подпомага храносмилането, като стимулира производството на храносмилателни сокове и намалява газовете. Хората, които често се борят с подуване на корема или забавено черво, могат да намерят естествено облегчение. Само една чаша след хранене може да помогне за стартиране на храносмилателната система. Трето, укрепва имунната система. Етеричните масла и флавоноидите в дафиновите листа имат антибактериално и антивирусно действие. Те могат да подпомогнат имунната система и да направят организма по-устойчив на инфекции. Чаят от дафинов лист е истински съвет, особено през студения сезон.